самия прах на пакети ли нещо? Вътре в пипчета ли или цялостно? Цялостно сок? Особено, нали така, на линийки, нали? Да, защото тук другерия смисъл, големи пакети. Зарева склада някакви по-силни. И, както казах, в канала ще има много пранкове. И първият пранк, който си мислим с Стилянския е, че ще търсим. Чай, някой да не чи. Ще търсим друга в другерията. Тъй, че започваме от днеска с пранковете. Искам всички, които ви кеф контента, да оставят по едно харесване, защото това ще ни покаже, че искате още пранкове от нас. И да напишете коментар какъв тип пранко искате да гледате в канала. Тук сме претилито, тук са нашите мишени, които ние ще пранкваме. Ще търсим малко наркотици. Стилянски, какво ще кажеш, брат? Даже аз съм първи. Чуваш? Начало. Да, си може да питам или въпрос? Ви са пах. Бяло ми трябва по принцип. Тези хубави ли са по принцип? Вътре стоката добре ли? Хубави са на Савекс. Аз предпочитам Тарсил по принцип. Кой вдига най-много по принцип? За мен Тарсил е най-много. Тарсил вдига най-много. Ама вътре в пликчета ли или цялостно? Цялостна сок. Мисъл, нали така на линийки, нали? Да, обикновено, нали? А то на гамаш. Аз сега бях на казино, с едни момчета тук от Шумен дойдохме и трябва ми нещо така по-силно. Ако няма тук по-силно, може да имам склада, ако има нещо по-силно. Няма. Мисля, няма склада. Добре, благодаря ви. Мисля, не знам, ще имам какво взема. Май нищо няма да взема. Опа, като няма склада. Прах? Да, какъв прах? Бял? Бял прах. Защото това е другерия, нали? Да, това е другерия, да. А то е всъщност един голям пакет, просто е прах вътре, нали? Прах е, да, голям пакет. Са малко. Ама е стилен, нали, защото... Прахът? Да. Ами да, смисъл за искам, искате да получите. Защото искам някакъв, да, много силен. Такъв бял прах да е, защото с него ми ще искам да изям вечерта на дискотека. Нали, защото другерия и трябва да е нещо силно. Да мириша дрехите, да се правим за по-силно, но хубаво е да слагате му кучета. Не, преди за вечерта, за парти такова прах, това нещо силно такова. А, за това го да. Иска, че не другерия. Е, че да... Са от заря, ако имате склада някакъв по-силни материали. Няма, е само прах. Тук е само прах. Добре. Защото да, се интересува каза такива неща. Раздражва. Да, да. Няма, добре. Мерси много. Прах за прани? Прах? Където е? Само такъв е? Да. А той вътре смисъл самия прах на пакет или нещо или как? Не, в един голям, в самата кутия е прахът. Да, защото тук, нали, другерия смисъл, големи пакети. Зарева склада някакви по-силни пакети бяло, защото другерия за... За гримове по-скоро. Да. Друга по-тежки неща. Няма да големи пакети неща. Защото ми трябва за до вечера ни момичета ще вземи някакъв по-тежък материал. Така. Само такъв прах. Здрасти, да питам те шампуани къде има, само тук да са някъде. Също да питам от хубавата стока къде имате, защото другерия си е пак друга нещо. Или? За... Нямате ли? Защото пише отвънка има надпис. Другерия. Не, другерия, пише на едно. На едно. Едно, брат. Или? Няма. Няма, защото ми трябва за до вечера по-късно с ни момичета ще вземи и търсиха нещо. Извинете? Да. Може да питам или въпрос? Да. Търся прах бял. Това е прах. Това е другира, не? Да. Вътре в праха на плипчета ли? Не. Цялостна е стоката. Няма плипчета нищо. Накъде? Ми трябва нещо силно по принцип за вечерта. Ами силен прах ми трябва за вечерта, защото бях на казино вчера и нагърлих доста пари. И трябва нещо да ме вдигне така. Ще свърши ли работа този прах? И тук е другира, да? Ами. Прах? В смисъл... Ще перете ли с него? Не. Прах за пране това. Да. Не знам за другото какво ще правите с него, но... Може би съм се объркал. Да. Може би не търси да. Също нещо, съжалявам. Мерси се пак, чао. Двама приятели са в това. Двама приятели са в Малага. Пратиха ни едно клипче. Имат някакъв приятел, който е немец и пича танцува на... Пуснали съм някакъв клипче и той играе. И викам да го споделя с хората, защото мисля, че е добро. За кога да отидат малага, брат? Хората преди да. Стека намерили си приятел немец, който ще как да играе кичек. Той чека, обаче иска се научи. Да, да. Как танцувате на малага? Обогатяват културата, бе, нега културата. Как танцувате на това неща? И ако си мислите, че е много лесно за снимане, тези с пранкови са направил няколко пъти, най спържиха, че може да видите какво става. За да
ме подкрепите в това нещо, защото наистина се постарахме. Може да се абонирате за канала и да ударите по едно харесване, защото той е безплатно и ни помага да извън по-напред на хората. Вече знаете кой дърпа конците марионетки. Питам ва къде са ми парите, ве отрепки. Я да видим... Да. Да.